Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега, да видим какво ще открием днес. Ставай! Ставаш ли? Първо, кой за Бога спи открит? Аз просто не се ли завия, изобщо дори няма да легна. Айде! Майко мила! Само дето тя не беше вътре, де? Че ако беше... Ще ти открадна лаптопа. Смели думи, но не ти го препоръчвам. Да приемем случая, в който ти не забелязвам се промъкваш вкъщи. Намираш лаптопа и си казваш, вау, това беше фасулска работа. Но там тече образователен клип на Славио The Clashers, който възбужда интереса ти и решаваш да научиш нещо ново. Клипът свършва и ти вече си изморен. Решаваш си починиш какво намираш? Този голос. Почваш си играеш с него, но прекаляваш и ти се завива свят. Затова хукваш да бягаш към туалетната, за да може да повръщаш. Молиш се всичко да бъде наред. Тък му отваряш банята, но там те очаква Мас, устроил успешна засада и готов да прекрати съществуването ти. Добре, това е брутално. Как искам да се държа с госпожите ми, обаче знам, че не мога. Госпожо! Лама, ела подскаш за 4. 3-4, след тая, ела. Дамата, как тръгнат да се държат всички? Госпожо, уважавам ва, ма няма свали краката, защото викат забременяхте, бяха дигнати, нали? Бяха във въздуха, нали? Аз не съм назор, просто те ми е удобно, сега ви... Водичка, госпожа... Между другото, и на мен винаги ми е било по-удобно краката ми да са качени по принцип на стола, не така да са просто изправени на някъде, да са ми на стола. Обаче, поради проблем с лявото ми коляно и когато си го кача и забравя да го сваля скоро, после вам ходя. Добре, да продължим. Вие днес си насухо. Не, госпожо, като сега ние не знаете как са обичами и така. Семейство си ми, госпожо. Аха! В час ми да си оставя телефона. Вие си оставете очите на чина. Ако ще пуска музика, да ви пусна нещо хубаво. Ей, ви много ги разберете. Сега ще пусна един майко. Гърми, гърми. Госпожо, гърми! Оле, да, госпожо, кой тук, давай! Дай! Добре, може би съм ставал свидетел на подобни простоти, но само единствено в 12-ти клас, защото на учениците тогава вече изобщо не им пука. И ти си парцал, и аз съм парцал, но на теб сърцето бих си дал. И ти си парцал, и аз съм парцал, но на теб сърцето бих си дал. Реча мерси за жеста, свери номера, адреси. Какво е това, бе? И ти си парцал, и аз съм парцал. Край, това нещо ще ми стане мото. И ти си парцал, и аз съм парцал. Уф, направо си здрава. Колко ще ми направиш ли чай? И ти малка ли си да се направиш? Забравяй да те попитам мед и лимон да ти сложа, не? Да. Айде! Много е послушен, вика. Господине, какво работят според вас инфлуенсърите? Що така? Не ви се говори за инфлуенсър или? Не. Вие сте истински инфлуенсър. Не сте ли чувал за инфлуенсърите? Сега е много модерно. Чувал съм за Корнелия Нинова. Какво работят според вас инфлуенсърите? Не, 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 не. Как е чувал за такова нещо, пък за това не е? О, не. Хванеш гадже, през зимата на 2020 трябва да е най-шибано невъзможното нещо. Дори да се заребите с някакво момиче в социалните мрежи и тя да се навие да излезе с вас, къде ще излезе? Заведения, дискотеки, нищо ни бачка. Кино, мол, пак ни бачка. Да излезеш с нея на разходка навънка, ще седнете на някой пейка. И къде ще излезете на някаква пейка, това навънка е пах ти куче, студ ти ще залепнеш на тъс пейка. И какво излиза? Че ви не мога да се видите наживо. Да не говорим за кепаса. Най-много гаджета във Фейсбук. Най-добрата опция май е да стоите в кола на топло. Майчице мила, на минус 17 човека си излиза от водата и си ръпа сладолет.
то сладоледа е по-топъл от водата. Мать вашу. Добре дошли, Кусия. Да, да. Майчице. Кажи едно двуцифрено число. 25. А защо не 52? Сядай двайка! А! Ненчо! Стани ти. Сашето го бие. Кажи ми едно двуцифрено число. 33. А защо не... За 133? Какъв си ми хитрец! Я да видим сега колко си добър по биология. Кажи ми, моето момче, какво ще се получи, ако маймуна се кръстоса с крокодил? Страшен грозник, госпожо! Глупости! Маймуна не може да се кръстоса с крокодил! Не могат да се кръстосват! Е, при вас как се е получило? Двойка получаваш! Е, жалко, че го няма и последния! 25! Това шоу, между другото, изобщо излъчват ли го още? Защото аз не гледам телевизия от години и си нямам идея дали го има още. Ще го лапна! Няма да го лапаш! Ще го лапна! Няма да го лапаш! Ще го лапна! Няма да го лапаш! Лапай! Не можеш! Ха! Не лапа го! Аз съм дърта пияница. Кой го помни това? Айриан Спаница. И аз не обичам Айриан обаче. Мале, мале, това тогава беше стара хит. Това ще бъде май ретро епизод. Смазна баничка. Точно така. What? Немо? Това е от Frozen. О, и пуска летчета. Цар Лъв. Това е много яко. Еха. Шадлата преди. Майко мила. И сега. Ау. Тук на колко съм бил? Чакайте, опитвам се да се сетя. Някъде около 16. А, какви клечки за зъби съм имал. Оле-ле. А това от тази година. Това са 5 години разлика. Брех. Батоше. Батоше. Видя ли сте правиш и седия с кака Славка? Да нямам някой косъм, че между зъбите. Не, пълен ти носа с лайна. Ужас! Абе, ба, Тоши? Аз съм изпил 2-3 бири. 2-3 бири правят ли 4 промила алкохол в кръвта? 4 промила? Това не е как да стане. Какво големи вашите бири? Човека дори знае какво говори! Кенче. А преди кенчетата? Не, аз не пия друг алкохол. Ай, 4 промила. Аз 4 промила, трябва да съм умрел. Спил 2-3 бири. Аз съм сигурен, че повечето хора на 4 промила няма да осъзнават какво правят. А този пич дори си говори с репортерката от BTV, що не? Йо, ще кажа на майка ти! Ти му се обадиш на майка ми, на Вуйчо ми, на Леля ми, на стринка ми, а аз няма сляза, докато двете не си продадат ръце и не се сдобрят! Скачи и пети, още хвана! Оле, майко! Това заплахите, когато си малък. Ще кажа на майка ти, ще кажа на баща ти! Ох, майко. И сме се плашили от тия неща. Можеш да вземеш мястото на дансинга. Оле, ле! Кючека на Карбовски. Искаме камани с Маровски. Какво е това, бе? Искаме камани на Маровски. Майко мила. Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден.
Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!